от различни прешени. Всеки прешен може да проявява различни движения, напред, назад, настрани. При нас това, което се случва, самите прешени се сковават и става едно цяло. А преклякането на същия принцип ли се дължи, защото доста трудно преклекнах с раницата на гърба? Точно така, абсолютно правилно, когато гръбнака е скован, се постига точно този ефект, трудно сгъване. А какво е усещането да живееш с това заболяване? Предизвикателство е, но ако диагнозата се сложи по-рано, човек може да има по-добър живот, отколкото ако е по-късно, така че отидете на ревматолог, ако имате